Здравейте, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза започва, а аз съм Дарина Гачурова. Днес в предаването ще излъчим 3 рецепти за торти, което означава, че този път предаването ни е специално за любителите на сладките изкушения. Съветвам ви да изгледате целият брой на предаването, за да може да си запишете и изберете рецептата, която най-много допада на вашия вкус. Рецептите ще бъдат торта пламък, пълнена торта и шоколадова торта. Сега стартираме с фолклорно изпълнение, но веднага след него останете в готовност и за първата рецепта. Чуй ме, малка моме, нещо ще те моля. Ще ли ми намериш, ще ли ми придумаш една твоя дружка на мен да пристане, на мен да пристане, либе да ми стане. Абре, бате, Кольо, кажи ми на мене, коя моя дружка, аз да ти намеря, аз да ти придумам, на теб да пристане, на теб да пристане, либе да ти стане. Ех ти, мака моме, туй ли да те уча, иди на герана, погедни в него, коя мома видиш, нея ми придумай, нея ми придумай, либе да ми стане. Абре, бате, Кольо, што се подиграваш, нали в водата себе си ще видя, аз ли искаш, бате, на теб да пристана, на теб да пристана, либе да ти стана. Вече поставихме музикалния старт на днешната ни среща, а сега е време и да дадем началото на първата рецепта за днес. Припомням, торта пламък. Готови ли сте? Тортата е с горена захар, много е лесна за изпълнение, с много малко продукти и става много вкусна. А как се нарича тортата? Ами торта пламък може да се каже, заради горената захар крема. А кога си я правите? Много отдавна си я правя и много си я харесва. Кога и от кога я научихте? Ами от една моя приятелка, тя ми даде рецептата. Да. Добре, с какво? Значи прави се с 10 яйца. Това за блатовете? 10 яйца за блатовите, като 4 белтъка се отделят за горената захар, после за крема. За блатовите остават 6 цели яйца и една чаша, ето това е чашата, с която се меря, захар. Със същата чаша се мери за всички останали неща, за крема, за сиропа или са 4 чаши захар. Виждам, че има и други орехи. Да, това са орехи мляни, с които се поръсва, като стане крема. Да. Натрошените орехи са за посредата между двата блата. Започваме с разбиването на първия блат. Разбиването.
приключихте с разбиването на белтъците и да, захарта. Да. Сега? Сега добавяме жълтъците и продължаваме още малко за жълтъците. Ами вече се умеси. Брашното сега ли ще добавя? Няма никакви набухватели, бафовери, соди, ванили и нищо. От горената захар и вкуса. Отдолу слагаме на тавичката една хартийка, намазваме с олио и изливаме сместа. Сега какво следва? Сега следва да сложим и да печем. Докато блатовете се пекат, да, какво може да се прави през значи, това време? Една такава чаша, 250 грама, пълна с захар, слагаме в една купичка и на печката и разтопяваме, да се карамелизира. Тази карамелизирана захар ще се ползва. Да. Заливаме после пак със същата чаша вода и после разделяме на две със сиропиране на двата блата. Значи едно към едно захар да, и вода. Да. Спазвате ли правилото студени блатове, топла заливка или обратно? Да, да, да. Заливката по-скоро изтива. Защото иначе няма как да стане и двете като са горещи. Захарта е разтопена вече и наливаме една чаша вода. И тя започва да се разтопява. И да позаври малко и изнасяме на страни да изтива. Заглавим. Нека не може. Тя се разтопява постепенно, като завира. А, трябва да се остави набавен огън да къкли или да, просто значи остри? Може и още маничко, съвсем още малко вода може. Ако искаме да са по-сиропирани блатовете. И сега ще направим крема за тортата от белтъците, които сме отделили 4 белтъка. От 10 яйца само 4 белтъка отделяме за крема. И пак със същата чаша захар. Това е захарта. И сега започваме да разбиваме. Готов ли е крема вече? Да. Белтъците вече са разбити. Така трябва да изглеждат. Да, разбити белтъците. И сега пак горим една чаша захар, но да не е много пълна догоре. Един през може би по-такава същата чаша. И сега пак трябва да разтопим захарта. А тази захар за какво ще се ползва? Когато захарта се разтопи, наливаме по-малко върху белтъците и разбиваме с миксера. И става много хубав крем. Всъщност той крема прави тортата. Захарта вече е разтопена за крема. Вземаме чанията с някакъв плат нещо, защото много пари. Пичваме миксера и започваме по-малко да наливаме и едновременно бъркаме. И така се получава крема. После да объркваме да стане хомогенна смес. Вече готов.
Сега сиропа, който сме направили за сиропиране, го разпределяме в две чашки. Долу-горе еднакво. Това са двата блата, за да е блата, да. Да кажем, че той вече истина. Истина, да. И с една лъжичка го нанасяме равномерно върху блата. Изчакваме да попи малко сиропа, той всъщност много бързо попива и започваме да мажем с крема. Крема също на две крава горе, да. Приблизително не годира. То си показва. Нали, ако е по-дебело, по-добре. Той е напълно достатъчен за тортата. Питвали ли сте да внасяте някакви промени в тази торта, да добавяте от себе си продукти? Знаеш, или... последното, което съм променила, освен орехите, шоколадови пръчици слагах. Нали? Или шоколад стържа. Сега отскоро научих, че с вафла на стъргане става много по-ефектно и по-интересно. И стържа вафла. Плодове не отиват, не отиват на горената захар, плодове, може би нещо стафиди. Рода на стафидите може, захаросаните. Сега в една купичка имаме изчукани орехи, които слагаме по средата между двата блата. Може и с млени, обаче става по-интересно по средата, когато са изчукани. Сега слагаме другия блат. Става много бързо, няма много продукти, лесно е за изпълнение. Става много вкусно от горената са. 10 яйца. И хубаво е, като се направи, нали, да престои малко. И да може да се сиропира и след това да си консумира. Сега мажем отстрани първо. И колкото остане го разпределяме отгоре. Сега поръсваме отстрани с млените орехи. Значи след като сме посипали с млечните орехи, накрая стържим вафла на ядрото на стъргалото. Торта пламък. Необходими продукти. 10 яйца. Една чайна чаша брашно. Захар. 200 грама орехи, една вафла или шоколад.
Уважаеми зрители, следващото ни кулинарно предложение към вас е пълнена торта. Рецептът е атрактивна, затова отделете време, за да видите и нея. Тортата се казва пълнена торта. Вече доста години не съм я правила, но е много интересна и почти винаги става сполучлива, защото е много лесна за приготвяне. Сега ще видите как ще стане това. Какви продукти са необходими? Казахте, че ще започнем първо с приготвянето на блата. Да. Какво включва той? 5 яйца, захар, разбиват се до побеляване. След това се прибавят 2 чайни чаши брашно и 1 пакетче пак пулвер. Само един блат се прави? Да, само един блат се прави. Той е достатъчно дебел става и е достатъчен за една хубава торта. С какво започва всичко? Ами започваме с пресяването на брашното, защото така са ме научили и майка ми, и баба ми, че е най-важно да се пресее брашното. Може би едно време са го пресявали, защото е имало примеси, а сега казват да влезе въздух в него, да се опресни и да стане хубаво, пухкаво и тестото, и блата, за каквото се прави. Започваме с пресяването на брашното, което е много важно. Ето, готово е брашното и содата. Слагам ги настрани, защото започваме с разбиването на яйцата и захарта. Чупвам яйцата. 5 яйца е. Хубаво е да са пресни, с тайна температура, за да стане хубав сладкише. Семейството харесва ли е тази порта? Много. Много. А някой помага ли при приготвянето? Ами... Вкъщи помага, аз имам момиченце, което е на 12 години и тя много ми помага и като почне да пресяваме брашното и казва: мамо, дай на мен, искам аз да сите, слагаме захарта и започваме разбиването с миксера. Много е вкусно. Вече е готови разбити са яйцата с захарта, ето до побеляване, промениха се цвета. Сега преминаваме към добавяне на брашното. Става малко по малко. Имам със специална дървена ложица разбърквам, защото така са ме учили възрастните, че е хубаво с дървена ложица да се разбърква. Самото приготвяне на блата не изглежда трудно, освен това, че трябва яйцата да бъдат разбити много добре. Може ли да се сгреши тук някъде? Предполагам, че просто няма как. Може да се сгреши. Аз затова казвам, че тортата е много лесна и никога до сега, колкото пъти съм я правила, не ми се е случвало да не стане хубаво. Трябва да се спазват грамажите, продуктите. Аз имам си една чаша, с която си меря. Значи като почнеш захарта една чайна чаша, брашното 2 чайни чаши, трябва да бъдат еднакви чашите. Не може едното да се премери с една чаша, другото с друга, вече няма да стане както трябва. Затова трябва всичкото да се мери с една чаша. И вода, и олио, каквото трябва. И по-късно вече за сиропирането на тортата ще трябва прясно мляко. Също всичко се мери с една чаша. Да, нека тук да уточним за зрителите, че на няколко етапа ще приготвим тортата. Сега сме още на първия, приготвянето на блата. Така, ето, разбъркала съм го. Мисля, че е добре. Чудесно изглежда. Да. Дано да стане хубава. Сега, преминаваме. Тавата подмазвам с малко олио. Наливам олио така. Няма никакво значение. И гледам да мине наоколо навсякъде. Това ми е тавата, с която си приготвям тортите. А тя вече наистина от баба. И затова е толкова възрастна. Но пък стават много хубави блатовете. И за по-лесно отлепени после, за да стане да се отлепи, слагам хартия. Домакинска хартия или хартия за печени. Ето, слагаме така. Изрязала съм я предварително с формата на дъното на тортата. Така се слага, да може и тя да се навлажни от олиото, да поеме олиото. И после по-лесно се изсипва тортата. Така. Как се пече? Предварително ли се загрява фурната? Леко загрявам предварително цялата фурна. След като сложа тортата, я оставям само на долния релтан, отдолу. И като тръгне вече да се надига тортата, да започва да се пече, пускам тогава цялата фурна.
Пристъпваме към варене на тортата, която вече е готова. Ето я. Сега. Леко с ножа само ще направя така, за да може да излезе по-лесно. Ето. Така. Така. И я обръщаме в подноса. Малко сме я припекли, но идеално. И веднага махаме тортията отгоре, за да ни залепне после. Тортата е готова. Имаме вече изпечен блат, да, изчинал, да. Готов за обработка. Готов, да, за вече за втората част, за съществената част на тортата. Трябва да я издълбаем. Щом ще бъде пълнена торта, значи трябва да бъде издълбана. Но не се издълбава цялата, а се очертава кръг. И за да ми е по-лесно, използвам една купичка, която леко притискам да се очертае и с ножа очертавам. Но не се стига до дъното. Трябва да остане около 1 см отдолу. Махаме купичката, която вече няма да ни трябва. Ето как се е изличило с ножа. И го надупваме ето така, защото след малко ще сиропираме тортата с горещо прясно мляко. Не съм чувала да се сиропира торта с мляко. Става много вкусна. Млякото не се слага нищо в него. Нито захар, нито нищо, защото в самия пълнеж после се слага захар. Слагаме. По принцип трябва 3 чаши прясно мляко, 3 чаши чайни, пак ще кажа. Но пак е според вкуса. Има хора, които обичат по-сочна торта, има хора, които обичат по-суха, да. Но вкъщи моя мъж и детето ми и въобще всички обичат да бъде по-сочна. Значи важи правилото за сиропирането, че тортата трябва да бъде студена, блата трябва да бъде студен, а млякото или водата, с което се сиропира, да бъде горещо. Ето тя се поема. Да, уточня за зрителите, че уха е много хубаво. Радвам се. Така. Камерата само това не може да улови. Ето я, тортата вече е готова, издълбана и сега пристъпваме с запъркването на пълнежа. След като издълбахте тортата, какво ще се случва? Сега, трохите, които са в купата, при тях прибавяме една чаша захар, около една чаша счукани орехи, малко повече, но става пък по-вкусно. Вкусно, да. Да. Едро смляни или? Ами, доста ситно са счукани. Пак казвам, това е според вкуса, който както го обича, така ще бъде. И 2-3 супени лъжици какао. Какаото се слага, за да отцвети. Тук остава бяло, а другото да стане кафяво. Започваме да бъркаме и една чайна чаша отново прясно мляко. Той има задачата да... Да умекоти, да умекоти всичко и става разкошен вкус. Правила съм доста торти, другите съм ги сиропирала както с вода и с захар, но тази с млякото става разкошна. Обърква се всичко много добре, да се поеми, да се отцвети. Захарта също трябва да се разтвори. Млякото топло ли е да уточня? Да, млякото е горещо, както сиропирах тортата и то все още е топло. Горещо. Ето, става. Много бързо се разбърква. Натиска се, за да може да влезе хубаво, защото все-таки става малко повече. Орехите дават, че става повече. Трябва да се изравни с останалото. Да, да. Така. Ето, напълнихме пълнената торта. Заглаждаме го да влезе хубаво тук, където е поръпчетата. Тя като изтива и ще поеме млякото, пак ще овкуси тортата. Сега, пристъпваме към украсата, която може да бъде по различни начини. Аз съм решила да я направя с шоколадова глазура, която трябва да бъде разтопена на водна баня.
Всички знаят, че шоколада или шоколадовата глазура трябва да се разтопи, като добавя се олио. Колко олио? Ами, малко повече ми се струва, че сега сложих, но ще видим. Може би около половин чайна чаша и слагаме на водната баня. Като почне да се разтопява, ако трябва, ако има нужда, ще се добави още олио. На водна баня, защото иначе шоколада ще загори. Ето тук го очакваме, слагаме. Става и с обикновен шоколад, но сега за случая ползвам шоколадова глазура, която е малко по-тъмна такава, по-тъмно кафява става. Трябва да кажа, че тази торта е наистина идейна, различна от всичко, което сме видяли до тук. Дано е да стане вкусна. Ето, малко време ще трябва, докато се разтопи шоколада. Става много горещо, трябва да се внимава да не се изгорят ръцете. Ако видите, че става много гъста, може да добавите още олио. Също така съм чувала, че се прави с краве масло, но сега в случая ползвам и олио и вкъщи с олио ги приготвям. Не знам, може би просто ми е по-лесно. Шоколадовата глазура вече е готова. Трябва много да се внимава, защото наистина е много горещо и купата е гореща и водата ври, така че много трябва да се внимава. И отиваме към нашата торта. Пак казвам с кърпа и ето така отстрани. Тортата да изтине на студено вече, за да се стегне глазурата. И след това аз съм приготвила кокосови стърготини, с които ще поръсим тортата, за да й дадем завършен вид. На финалната права сме, както разбирам. Да, на тортата. Пристъпваме към последната част. Последната част вече е украсата с кокосови стърготини. Поръсваме, в случая ще поръсне навсякъде и да добие един прекрасен вкус и да стане вече и красива тортата. Пълнена торта. Необходими продукти. За блата 5 яйца, 1 чайна чаша захар, 1 бак пулвер, 2 чайни чаши брашно, за сиропиране 3 чайни чаши прясно мляко, за пълнеж издълбаните трохи 1 чайна чаша прясно мляко, 2-3 супени лъжици какао, 1 чайна чаша счукани орехи, 1 чайна чаша захар. За украсата шоколадова глазура и кокосови пръчици. Викна се, Маристанкина майка, провикна се,
Марилюбе си няма, наша Станка, Марилюбе си няма. И така, любе си няма, бре, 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 любе си няма. Наша Станка, Марица, реше земи, наша Станка, Марица, реше земи. И така, заряше земи, бре, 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 заряше земи. Нощи си, мамо, отидо, карата шла, отидо, она горно кладенце, карата шла, кладенце. Там си, мамо, завари, карата шла, завари, едно ми бяло, момиче, карата шла, момиче, бяло си лице. Стигнахме и до третата рецепта в този брой на фолклорна трапеза. Следва да видите как се приготвя шоколадова торта. Може да се каже, че рецептата е от висшия пилотаж на сладкарството. Вижте защо. Днес ще приготвя шоколадова торта от 4 компонента. Само като виждам продуктите, които си приготвила, очаквам да стане нещо много интересно и много вкусно. Гарантираме, че ще е така. Какви са продуктите, да ги изброим? Имаме шоколадови бисквити с сметанов крем, два вида шоколад, 200 грама тъмен шоколад, който ще ни трябва за двата вида крем, 100 грама млечен шоколад, 100 грама бадеми, които са предварително запечени, около 130 грама масло, едно пакетче желатин, 200 грама сметана, една кафяна чашка кафе, един жълтък и бадемов или лешников ликьор. Помисли ли вече за името на тортата? Нека остане шоколадова торта заради количеството шоколад. Как се започва? С какво? Започваме с приготвянето на блат от бисквитите, от смилането на бисквити, бадеми и масло. Нека да покажем на зрителите как точно се случва всичко. Това са бадемите. Да. Бадемите първоначално са в сурово състояние. Запичаме ги на тиган с малко количество мазнина. За кратко? За кратко, да, за да могат да бъдат в готов вид, да придобият аромат. Друг вкус имат, когато са изпечени, нали? Да, така е, определено. Сега? Започваме с разтопяването на маслото, което ще ни е необходимо за блата. Започваме с смилането на бисквитите. Бисквитите колко грама са? 200 грама. Бисквитите ситно ли се смилат? Да. Станат като брашно? Да. Не съвсем наситно. Хубаво е да се усещат и самите бисквити. Изсипваме ги в купичка. Сега смиваме и бадемите. За бадемите е хубаво да бъдат на по-едри парченца, за да могат да се усещат в блата. Маслото е вече готово. Пристъпваме към следващата стъпка, прибаването и оформянето на блата. Разбъркваме хубаво до получаване на бисквитени трохи. Междувременно, докато разпределяме блата, ще започне подготовката на следващия крем. Вземаме шоколадът, който разтапяме на водна баня. Имаме вода,
която загряваме. И част от маслото. Разпределяме блата в предварително застлана с хартия за печене и тортена форма, за да може да се отдели по-лесно при сервиране. До тук това, което видях, не ми се струва трудно. Може би мнозина от нашите зрителки ще опитат да приготвят тази торта. Все пак има ли момент от технологията, за който трябва да се внимава най-много? Нещо да не се сбърка. Моментът е и с темперирането на шоколада при този и при следващите моменти, които ще покажем след това. Разпределяме хубаво блатът. Колко часа седмично се занимавате с готвене? В зависимост от специалността, всеки клас работи по различна програма. По около 6 часа имаме практика. Учителския колектив, как ти се струва? Учителите са изключително компетентни в сферата, която работят. От тях научаваме много неща. Освен за кулинарните дейности, те ни подготвят и за живота навън, което е наистина много важно и ни помага наистина. Темперираме добре шоколада. Тук се разбърква активно. Да, за да се получи хомогенна и лъскава част. Хубаво е да се работи с силиконова шпатула. Става много по-лесно. Така, кремът ни е готов. Имате си специални инструменти. Да, разбира се, подготвени сме. Може би тънкостта в тази рецепта е количеството продукти, които се използват, съотношението им. Да, така е. Трябва да се балансират вкусовете. Идеята за трите пласта шоколад всъщност е такава, че те имат три различни вкуса. Надя, продължаваме напред. Кажи ни докъде стигна и какво следва да направиш в следващите минути. Стигнахме и до там, че приготвихме блата и първият крем. Вече са охладени и започваме с втория крем. Предварително съм накиснала за 30 минути желатин, който в момента разтапяме. Той ще ни бъде необходим за стягането на крема. Добре. Сега започваме с загряването на сметаната. През това време смесваме жълтъка. С горещото кафе разбъркаме енергично. Прибавяме и алкохола. В зависимост от вашите предпочитания, можете да коригирате количеството. Аз използвам лешников ликьор, който изключително добре се съчетава с шоколада. Сметаната ни вече започна да завира. Отстраняваме от котлона и добавяме шоколада. Това е цял шоколад? 100 грама. Шоколада очевидно е вече е разтопен. Сега, Надя,
С какво продължаваш? Продължаваме с смесването на двете течности. Разбъркваме внимателно. Усеща се аромата на алкохола. Получи се приятна смес. Това е разтопеният ни вече желатин. Той се разтапя на водна баня. Предварително се накисва за половин час в малко количество вода, според указанията на пакетчето. И се разтапя на водна баня, като не трябва да завира, защото се изгубват неговите свойства. Тук се слага с каква идея? За да може кремът да стигне, защото е твърде течен. Слагаме 1/3 от желатина в този крем. Другата част остава за последния ни крем. И вече готовия крем, ако е топъл, трябва да се охлади. Защото има опасност да се разтопи крема от блата. След това най-вероятно отново ще се охлажда тортата. Да. И след като този крем се охлади, пристъпваме към последния крем. Изливам го върху шпатулата, за да може да бъде по-отниско, отново да внимаваме да не разтопим долния шоколад. Приключихме с приготвянето на крема, сега оставаме тортата да стигне в хладилник. Преминаваме към приготвянето на третия крем за нашата торта. Какво включва това? Той включва само 3 съставки, сметана, която загряваме, и млечен шоколад. Прибаваме накрая желатина. И това е всичко. Да, охлаждаме. Вече имаме загрята сметана, добавяме шоколада. Разбъркваме отново. Тук търпеливо се изчаква да се разтопи. Да, трябва да стане хомогенна и лъскава консистенция. Вече кремът е готов. Преминаваме към прибавянето на желатина. Разбъркваме добре. И наливаме върху вторият крем. Отново не се бърза. И се внимава. Да, защото кремът ни е топъл, а горният, всъщност вече долен крем, е студен и трябва да се внимава да не се разтопи. Отново ли ще се охлажда, Надя? Да, трябва да стегне и преминаваме към оформяне. Готови сме и с този етап. Може би ето тук, на този етап от приготвянето на тортата, преминаваме към изкуството в тази област. Какво ще направиш, Надя, сега? Сега предстои сервирането и украсата на чинията. Първо трябва да се освободи тортата. Да, вече сме минали по края с горещ нож. Сега изваждаме внимателно. Тортата е охладена добре. Стегната стои. И сега да започваме разрязването. Украсата, твоя идея ли? Да, след малко ще покажа и нея.
сега какво правиш, Надя? Декорацията ще направя едни запетайки, симетрични от двата края на чинията. Какво ползваш в момента? Топинг от шоколад. Използваме стърготини от бял шоколад за декорация. Интересно ли ти е сладкарството? Виждаш ли се в него? Да, между другото. Да, там се очертават нещата за сега. Използваме и едно бомбонче, което ще се опитам да хвана така. Сега поставяме и по една малинка за цвят. Еднакво големи. Да, стараем се, за да има симетрия. Това е моето предложение за вас. Шоколадова торта, необходими продукти. 200 грама шоколадови бисквити. 100 грама краве масло. 100 грама сурови белени бадеми. 100 грама черен шоколад. 30-40 грама масло. 100 грама черен шоколад. 100 мл сладкарска сметана. 1 кафена чашка кафе. 30 мл лешников или бадемов ликьор, 1 жълтък, 100 мл сладкарска сметана, 100 грама млечен шоколад, желатин. След три рецепти за торти и толкова много фолклорни изпълнения, мисля, че няма как да не сте останали доволни, приятели. Това беше всичко за днес или почти всичко, защото предстои да завършим с хубаво танцово изпълнение. Надявам се, че ще бъдете зрители на фолклорна трапеза и следващия път, което означава следващата седмица. До скоро!